Au-delà de la frontière, au-delà de... pardon, non. От начало, извинете. Така. Au-delà de pays de mer, au-delà de la frontière, au-delà de changer de critères, c'est là, c'est ça, voulez-vous? Music Space TV. Аз съм Гери и се намирам в BVI студио, където най-големия газар в това студио, Герасим, се съгласи да ми отговори на няколко въпроса. Добър ден! Добър ден! Как си? Отлично! Кажи ми сега, защо си газар? Ти се опита да ми обясниш преди малко, но аз не разбрах. Защото ми е кеф да те гледам. Благодаря, Герасим, и ти не си лош. Кажи ми, какво се случва в студиото при теб? Кой записва? В студиото се случват само хубави неща, защото аз си ги избирам. Мои приятели, мои такива готини хора, които аз познавам или се запознавам с тях, но хора, които имат много позитивна енергия и правят неща, които ми харесват. Например, кой работи с теб в момента? В момента е Камен Во. Камен е убийствен пич, с който сме работили преди много години, може би преди 10 или повече. В момента правим един нов проект с него. Новият проект е един unplugged, в който включваме всички неща, които сме направили преди време, хитовете на Камен Во, плюс няколко нови песни. Една от които е твоя композиция. Да, тази моя композиция е претърпяла, деца вика, проверката на времето, без да е излъчвана. Всъщност това е една моя песен от преди 5-6 години, която аз направих след един телефонен разговор с Камен за няколко часа. Телефонният разговор те вдъхнови до толкова, че ти написа песен. Ами, малко се притеснявам от това вдъхнови, но много ме изкефи.